Жасмина Браво! Тоскова. Браво! Браво! Пенен 3 пъти и джиновското. Аплодисменти за танцова формация Жасмин. Аплодисменти! Дай господа, ох, Василеви, започва се! И не забравяйте, че може да се включите. Представяш, ние скачаме още случайни хора и се включваме. Виждате, майстор Борко повежда хорото. Веднага след него Мими. Веднага след Мими ето Мила. Веднага след Мила Бате Сашо в средата. След Бате Сашо както Елмира. И след Елмира както Тони. И след както Тони чисто Иван. Добре. Виждате ги. Тези смели момци в традиционни шопки носи, с традиционни високомерни усмивки. И как се тягоха лявата част от сцената? Не са пласирани много в средата ли? Чакай да зумне малко да се видим. Малко хорото е изместен център на тежестта. Ама сравнително са под. Малко са се изместили ли? Не са в средата. Ядат, да, ядат, хапват. Има. Забележете цъфната усмивка на устните на Мила и съсредоточеното изражение на Бачо Сашо, който се бори с кола. И всички, изобщо наблюдаваме едни фокусирани и съсредоточени до максимум това, което правят играчи. На устните на... Така ли? На Борко, водача. Леко потурите му се борят. Плаха усмивка цъфти на неговите устни. Вижте, Мими се е ухилила максимално. Ето, и Мила се е ухилила. Браво! Браво! Браво!